На 25 ноември се отбелязва Международния ден за елиминиране на насилието срещу жени. Насилието срещу жени не е конфликт, не е семейен проблем, нито е момент на слабост. То е грубо нарушаване на човешкото достоинство. То е психична травма с дълбоки последици. То е престъпление, което разрушава животи. Като психолог, а и като жена смятам, че никоя жена не си заслужава насилието. И всяко оправдание, ревност, стрес, труден характер е завеса, зад която се крие липса на самоконтрол, емоционална незрялост и агресия. Насилието не започва с първия удар. Започва преди това с омаловажаване, с контрол, с подценяване, с заплахи. С всяка прехвърлена граница жената губи частица от вътрешния си мир, докато накрая не започне да се съмнява в собствената си стойност. И именно това е най-опасното – да повярваш, че нямаш избор. А най-болезненото е, че повечето от тези жени мълчат. Мълчат, защото се страхуват. Мълчат, защото са убедени, че няма да бъдат разбрани. Мълчат, защото смятат, че са сами. А избор има. И помощ има. От приятели, близки, психолози, институции, организации. И тази помощ може да спаси живот. Търсенето на помощ в тази ситуация не е въпрос просто на избор, а на необходимост. Не е акт на слабост, а е акт на сила и самоуважение. Защото всяка жена заслужава да живее живот без страх. Защото никое насилие не е нормално. Защото всеки живот има стойност. Ако на някой от вас се случва нещо подобно в момента, не чакайте, не омаловажавайте, не обяснявайте чуждото насилие с любов, грижа или вина. Имате право да бъдете чути, подкрепени и разбрани. Имате право на спокойствие, имате право на уважение, имате право на живот без страх.